че надценките в търговските вериги, особено на млечните продукти, са брутални. На млякото 77%, на сиренето 82%, на кашкавала стигат до 91%. Тук всичко продължава да поскъпва. България в тази верига само за последните 2 седмици са се повишили с 6%. От 5,36 на 5,69 средна цена. Ето виждате, етикетите са даже над 6 лева. Оцета ми 4,49. Беше 2,99. Здравейте! Днес влязохме в Метро с една проста идея. Да видим как изглежда пазаруването днес. Не търсихме лукс, не търсихме екзотика, търсихме просто обикновени продукти. И намерихме на безумни цени. Снимахме неща, които според нас имаха незаслужено висока цена. Това, което ще видите, не е монтаж, не е преувеличение, това са реални цени от реален магазин. А след това, на края на клипа си представете, ако си купите по едно от всичко това, което ви показахме. Приятно гледане! Ето това нещо, 100 грама, вижте колко е малко, ето, 18 лева. Ето е това хайверче, 18 лева. Има и малко по-голям за близо 60 лева. Ама за първи път виждам, даже се продава. Кой ще си го купи това да се опита веднъж? Много обичам вафлички, обаче ето тези 9 лева за 135 грама. Това е просто ужас. Тук има за 9 лева ето такива. Една кутийка малка, тънка. Те мисля, че са 4 вътре или колко са на брой? Не знам, не пише, ама са... 6 броя. 6 броя за... 9 лева. Ужас. Ако си вземеш едното и другото, 18 лева. Ела да види сега тези. Тези са 14, тази кутийка. Или закръглям ги. Тези са 30. Ето. Ето това, тази кутийка малката е 30 лева. И пак Ето е. мога да ти намеря още по-скъпа. Ето тази. Ето 66 лева. Какво Ето, ще ако не кажеш? вярвате, да ви покажем. Кутия бомбони 65,99. Аз от алкохол не разбирам, не пия, но виждам някакви много високи цени. Няма и литър коняк, 317 лева. Предполагам, наистина е скъпо. Друг коняк, 442 лева. Това е за 700 мл. Да. Явно е много хубав. Явно пиячите разбират. Бренди за 114 лева. 500 лева за коняк. Просто в Метро има и много скъпо шампанско. Моет за 110 лева. Това е 129 за една бутилка. Брендито също беше скъпо, има доста скъп алкохол. Това за 80 лева. Огоен патешки дроб цял. Това нещо Деликатес. деликатес, само 80 лева. Има и по-малко, съвсем малко за 37 лева. Ето. За любителите на скъпото. Приятели, нормално ли е според вас дръжка, ето, обикновена дръжка да струва 7,50? Тази най-вляво струва 11,20, тя е още по-скъпа. Да, защото Дръжка е за метла. алуминиева, а тази е метална. Може това да струва 11,20, а това 7,50. Нормално ли е? До сега не ми е правило впечатление, че една гладачна маса струва 75 лева. И почти всички са по толкова. По 54, по 76, тази е още по-скъпа. За гладачна маса. За всички домакини, ако решите да си взимате тенджерки от Метро, една такава, ето виждате какво представлява. 10 литра е, да, 100 лева е цената. Тази е 145. 145. Айде, те отдолу вече са Тук големи. са по 215 лева. Ето това като казан вече. Много са скъпи. По-малките, ето това 80 лева. Тази 80 лева. 4 литра без капак. Капака е Капаците са отделно. отделно, ето. По 18 лева са. Тук видях нещо още скъпо, обаче тя ми каза, че 500 лева за нея е нормална цена за един котлон.
500 лева за котлон. За мен е скъпо. За теб не. Ако е гума или джанта, няма да е скъпо, ама за котлон. Да, вакуум машина 450 лева. На мен това ми се вижда адски скъпо. Да, само това прави. Вакуумира хранителни продукти. А какъв е, погледни какъв ръчен пасатор за 270 лева. И то на марката Метро. Не е примерно Philips, Tefal. Има и за 600 лева. Този вече е професионален пасатор. Добре, това може и да се заслужава. Ако някой е ползвал, нека да каже в коментар, да напише. Може и цената да е оправдана. Тук видяхме нещо останало след празниците, което според мен също е на висока цена. 30 лева за този козунак, но кутията е голяма, но вътре е поне наполовина. Понеже аз съм си купувал и знам, че вътре е много малко. Изглежда голямо, но е малко и 30 лева. Може би заради марката Баоли. Хапали ли сте такъв козунак? Ето, до козунака едно мече на линд за близо 11 лева. Ето. Това нещо е 11 лева. Как ви се струва? Тук какво ти направи впечатление, че е 50 лева? Шпатулата за обръщане на риба. 50 лева е тази. Ще обръщаме с вилица. Напълно. И тази шпатула за барбекю. Четка от неръждаема стомана. Гумена четка, просто е гумено. Накрая 50 лева струва това нещо. Ето. Това е само за барбекю. Това е по-голяма, може би по-професионална, не знам. Ама 63 лева не бих дал за това нещо. Наистина не бих дал. Тя различна от двете страни. Различна, но има много по-малки, по-удобни на по-ниска тежка. цена. Изключително неудобна е. За 62 лева можеше малко по-лекичка. Напоследък забелязвам и, че цената на едно обикновено веро за мирене на чини това, например, е 10,40. Много е поскъпнало. Тези са по 8 и нещо, просто всичките са скъпи. Защото е на марката Фери това. Самата му марка го Вярно, прави скъп. вярно, Иначе вътре е абсолютно да. едно и също като Медикса, например. Ама това е Медикс, другото е Фери. Да, обаче това не се пени толкова. А все пак за веро 10 лева и това е в Метро. Има го и по 12 лева. До него е друго скъпо нещо, то по принцип е скъпо, са капсулите за мялна машина. Най-скъпите са на Сомат и са по 40 лева, по 50 лева на финиш. Ето за... Тези са 40 лева. Да, за 42 за 42 капсулки. Минимума на месец е 40 лева. Някой Дори път са има и на промоция промоция. и пак са скъпи. Те са 45 лева. И всеки месец се купуват. В Турция са доста по-евтини. Там като бяхме и купихме на по-ниска цена. Да, но пак е нещо много скъпо. От тези на Бинго. Използваме ги и сме изключително доволни от тях. Те са нови. То даже пише на турски език. Да, 80 таблетки са 17 лева, което е да, приемливо. А ние ги взехме още по-евтино. Да, наполовина ги взехме от Турция, буквално. 44. Не, 44. 48 лева. Ето е тези капсули. 44 капсули за 48 лева. Това е адски скъпо. Ако переш с тях по 2 пъти на ден, прави сметка на месец. Добави и една опаковка таблетки за мялна. 100 и няколко лева е само пръха за пране и капсулите. Разбира се, че има и по-евтини, но те не са много по-евтини. Не са, ето виж персила. Това е 27-28 лева. Да, тук този е на 30 лева. За 22 пранета 30 лева е адски скъпо. Ариала е най-скъп. Ариала винаги си е държал най-висока цена. Тук первола в Метро 75 пранета е 56 лева. В Турция от Одрин при това го взехме за около 20 лева. Същия. Тук е 56 лева. Разликата е огромна. Да. Какво забеляза тук? Но пакетче бадеми 250 грама 13 лева. Да, ядките напоследък са поскъпнали доста.
Ето кашуто по същия начин. 14 лева. За 250 грама говорим. В Kaufland са още по-скъпи. Шампа стъка, 14 лева. Ако си купиш две пакетчета, различни ядки, 30 лева. А я погледни тук. Печен лешник. 21 лева почти. Ядеш и ревеш. 400 грама шампастък е, познайте колко? 30 лева. Да, е това пакетче. Шоколадите Линд по принцип са скъпи. Тук са 11 лева, някой път ги пускат и по-ефтини, но пак 11 лева за шоколад според мен е много. Макар че тая милката вече е 5 лева. Преди 2 години бяха по 2,50. Да. Влизаме в една много студена зона, да ви покажем рибай стек. 109 лева за килограм. Тук са другите стекове. Ето това струва близо 16 лева. Ето е това, което е за една хапка само. Напоследък и салама е поскъпнал много. Е това парченце е почти 10 лева. Беше 5 лева, 6 лева. За една година двойно. 10 лева. Другите салами е този, който не е Стара планина, но орехите е 9 лева. Ето това нещо, което може би е килограм, ама тези пръчици са 33 лева почти. Ето. Пръчици. Вижте нещо още много скъпо. Агнешко. Килограм. Ето вижте. 68,88 за килограм агнешко. Да видим покрай Великден колко ще стане. Както каза Майя Манолова в началото на клипа, 30 лева за този кашкавал. 800 грама. Да, голям е наистина, но 30 лева. Ето това по-малкото е 14 лева. Ето, тук има едно много луксозно олио за 22 лева на Коста Доро. В Метро има и друго нещо много скъпо. 500 грама брашно от шамфастък. 38 лева. Мисля, че френските макарони се правят с такова нещо. Ама близо 40 лева за брашно. Ами, това бяха само част от цените, които видяхме в Метро. Нищо специално като продукти според мен, но достатъчно, за да те накара да се замислиш колко е поскъпнало всичко. И въпросът не е дали е скъпо, а въпросът е докъде е нормално. Напишете в коментарите, коя цена ви шокира най-много и според вас това временно ли е или така ще пазаруваме и занапред. Ако видеото ви е полезно, абонирайте се и останете с нас, защото това е реалността. До нови срещи!